Незаконното строителство е сериозен проблем за Гърция, но за първи път е и причина за десетки жертви по време на опустошителните пожари в Атика през последните дни. Коментарът направи председателя на фондация Аристотел Янис Лиолис в сутрешния блок на телевизия Европа. Ако селището Мати беше оживена туристическа дестинация, а не по-скоро място за отдих за гърците, жертвите щяха да са много повече. Само жители от Атика, от Атина, които имат като малка вила и то незаконно строена. Даже някои от тях прекалиха, затвориха със стена пътя и няма безизходица към други улици и се намираш в капан, лабиринт, от който не може да излезнеш. Това е една от причините, за които имахме толкова жертви. Кога се е случило това? Не през последните 3 години. То се е случило след 70-та година. До момента опитите на властта да се справят с незаконното строителство в страната са неуспешни, обясни Лиолис. На практика от близо 100 000 такива постройки не е била съборена нито една. За да има промяна обаче не са достатъчни само усилията на правителството, убедена Янис Лиолис. Трябва ние, гражданите, да решиме да правим една стъпка назад и да позволиме това правителство или някакво друго правителство, което ще се яви, да дадеме част от това, което мислиме, че е нашо. От нашата улица, която я освоихме и тя трябва да стане тротуар. Ако не решиме ние да, като граждани, да мислиме по друг начин, който и правителство да вземе властта в Гърция, няма да успее. Янис Лиолис не очаква политически трусове или смяна на правителството в Атина заради пожарите.